Ще бъде слава на Господа, може да седнете, брат. Амин. Надявам се, че няма да ви разсейва мелодията, която съм пуснал, нали? Няма да ви разсейва. Божия дух, който във всеки един от нас, амин, нали? Във всеки един от нас, нека кажем в нас. В нас. Божия дух е в нас и Божия дух е този, който ни изпраща. Никой служител не може да нарече себе си служител, ако не е изпратен. Ако не е изпратен, ако той идва, просто е така, защото му е хрумнало, че трябва да иде някъде, той не е воден от духа. Дори понякога човек, който иска да направи нещо без да се е допитал до Бога, прави грешни неща. Именно оттам от такива човешки приумици и хрумвания дойде деформация в Божията църква, което не е добре изобщо за Божието царство. Като казвам деформация, това означава, че нещата, които Бог е постановил като закони, като действия, като доктрини, те бяха изопачени от човешки действия, бяха изопачени от плътски намерения и от религиозни практики. Тоест, какво да се деформира? Деформира се, хващаш нещо, смачкаш го и то вече не прилича на това, на което е трябвало да изглежда в първоначалния си вид. Така че Бог е казал, че ще изпрати хора, които ще реформират. Амин. Амин. Това, което е било деформирано, ще го намериме, ще го изправиме и ще го реформираме. Ще го направим така, както Бог го е видял, когато го е имал като план в живота си. Амин. И едно от нещата, които са много важни като доктрини и които, за съжаление, в много от църквите вече спря да се говори за това нещо, това е семейството. Тъй като семейните взаимоотношения са основата на, може да се каже, дори на църквата. Не ме разбирайте погрешно, че отменям основата Христос, но това е една от фундаментите на църквата. Тоест, добрите християнски взаимоотношения, добрите семейни взаимоотношения са един от фундаментите, или ако има между вас строители, знаете какво е фундамент, стъпка, нещо, което държи сградата. Примерно в единият ъгъл. Защото може да е всичко наред, но единият ъгъл, ако няма добър и здрав фундамент, сградата може да подаде. Така че един от тези фундаменти е именно здравото семейно взаимоотношение. Ако едно семейство не е добре в своите си взаимоотношения, вътрешно, в ядрото си, т.е. в домът си, такъв човек няма как да бъде добър християнин. Отделно е, дори не искам да кажа, че такъв човек няма шанс да бъде и водач или изобщо Божий пратеник и вестоносец и така нататък. Човек, който не може да живее добре в семейството си, човек, който няма добри взаимоотношения вътре в семейството си, с съпругата си или съпругата с съпругът си, с децата, с родителите, когато това нещо липсва, няма начин как такъв човек той да бъде добра личност на Христос, човек, който може да представи лицето на Спасителя. Това е много важно нещо. Това е, както казах, това е фундаментално действие в нашата вяра. Както аз обичам да казвам много често, аз съм прекалено семейен човек. Аз много обичам моето семейство, обичам съпругата си, обичам децата си. Бог знае, че аз говоря от сърцето си. И може би най-голямата тъга за мен е била тогава, когато аз съм отделен от тях. И знаете ли, сега не е. Сега не ми е тъжно за тях, защото знам, че тук съм за да върша Божията воля и знам, че след 10 дни ще си хода, ще се прибера. Но ако примерно отивам някъде и знам, че ще трябва да остана там с месеци или години, повярвайте ми, сигурно няма да издържа. Именно затова Бог не ме е призвал да бъда мисионер. Нека да отворим Ефесяни 5 глава. Мисионер за дълго? Така, докато отваряме Ефесяни 5, искам да ви раздам едни неща, които бих желал, а и вярвам, че вие ще го приемете като добър съвет. Това са Божиите принципи за семейството. Това са стихове, които потвърждават. Това е формулата за добро семейство. Това са нещата, които бих желал вие да си ги сложите вкъщи.
там където прекарвате по-дълго време. Ако прекарвате по-дълго време в кухнята, там. Ако по-дълго време в спалнята прекарвате, там. Там, където прекарвате по-дълго време, там бих желал тези неща да си ги залепите. Повярвайте, има сила в това. Навсякъде, където стърчи, където е написано, където стои, където е залепено Божие Слово, сила има в това. Така че бих желал, ето, това са Божите принципи за семейство, както аз ги наричам. На всяко семейство ще дам по едно такова. Ето виж, Матко. Раздай. Ефесяни 5. Отново да кажа, много ми е приятно да бъда между вас. Идвал съм много пъти в Италия. Някои от вас ме познават от предишните пъти, други не. Но Бог ми е свидетел, че всичките тези пъти, в които съм идвал, съм чувствал Божието призвание и че съм на правилното място, но повярвайте ми, сега в това малко събрание се чувствам най-добре от всякога. В това малко събрание се чувствам на най-точното, на най-правилното място. Вярвам, че това, което дявола се опитва да деформира, Божия дух ще дойде и ще трансформира, ще го изправи, ще върви напред и ние ще вървим победители. Приятели, ако нещата не са според Божия стандарт, ако те не са положени на правилните основи, само можем да се мамиме от дяволски духове измамителни, че сме на правилното място. И именно заради това искам да кажа, че духът на религията е най-страшният дух. Може би един от началствата, който е сатанинско началство, тъй като аз съм казал и друг път, като бяхме заедно, но сега ще го кажа за хора, които не бяха тогава. Когато човек е обладан от духът на религия, когато казвам религия, не го разбирайте религия в правилния смисъл на думата, а казвам религия в кавички. В смисъл, духът на религия е този нечист демон, който се опитва да имитира Святия Дух. Този дух нечист, който се опитва да имитира Святия Дух и както аз обичам да казвам, най-голямата лъжа е тази, която е най-близо до истината. Така че някои хора са обладани от такъв демон и не могат да бъдат освободени, тъй като те си мислят, че те са точно в правилното нещо. Те извършват точни и правилни неща. Но всъщност, искам да ви кажа, че когато нещата са водени от религиозен демон, тогава няма растеж. Тогава няма развитие. Тогава хората стоят с години на едно и също място и те стоят без да се развият. Докато когато идва Божия дух, когато нещата са водени от Святия Дух, тогава идва истинска храна за вътрешния човек. Както плътта има нужда от храна, за да може да се развие, за да развие мускулатура и за да има сила в захват и каквото трябва там да направи даденото тяло, така вътрешният човек има нужда от точната, от правилната храна. Неправилната храна идва само от Бога. Правилната храна идва само от Бога. Ненаправено Словото казва, вижте, едно време евреите бяха се, ще отворя една скоба, бяха се отплеснали от Бога. Бяха решили, че е по-добре да имат какво да ядат, отколкото да мислят за Бога. Нали? За тях стана център храната. И тогава Бог направи така, че отне храната от тях. И те започнаха да копнеят за най-елементарните неща. Те копнееха за парчето хляб. И тогава Бог каза, защото Бог каза, че не само с хляб ще живее човека, но с всяко слово, излизащо от Божията уста. Вижте, не всяко слово, но всяко слово, излизащо от Божията уста. Защото има и слово, което излиза от дяволска уста. Имитация на Божия дух. Словото, което идва към нас, към църквата, към вас, като семейство, защото ние сме семейство, нека кажем семейство. Ние сме семейство в Христос, всичките заедно. Словото идва да назидава, да насърчава, да ни направи да бъдем силни, да вървим напред. Амин! Амин. Бог да ви благославя. Това беше начина ми да ви кажа добре дошли на това място. Нека да отворим да прочетем Ефесяни 5 от 21 до
от 21 до края. Творихме, нали? Като се подчинявате един на друг в страх от Христа. Жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа. Защото мъжът е глава на жената, както е и Христос е глава на църквата, като само Той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христа, така и жените нека се подчиняват за всичко на своите мъже. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я е очистил с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка, или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, себе се люби. Защото никой никога не е намразил своето тяло, но го храни и се грижи за него, както и Христос за църквата. Халелуя! Понеже сме части на Неговото тяло, от Неговата плът и от Неговите кости, затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привържи към жена си и двамата ще станат една плът. Тая тайна е голяма. Алелуя! Чувате ли? Тая тайна е голяма. Днес Бог ще ни открие една голяма тайна. Амен. Той каза, че на избраните ще открива тайни. Тая тайна е голяма, но аз говоря това за Христа и за църквата. Но и вие, всеки до един да люби своята жена, както себе си, а жената да се бои от мъжа си. Тук Библията ни говори специално за семейството. Семейството като връзка между членовете му и каква трябва да бъде тази връзка. И ако добавяме Колосяни 3, 20 и 21 стих, където се казва: деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно на Господа. Бащи, не дразнете децата си, за да не се обезсърчават. Лично Ефесяни 5 глава, което прочетох преди малко, и Колосяни 3, 20-21, лично аз наричам тези стихове Божията формула за благословен и успешен семейен живот. Това е нещото, което дори някои хора не знаят и не познават Христос, но по някакъв начин са го открили и те са успяли в живота си. Божията формула. Едно време комунистите имаха един лозунг, който на мене ми харесва и до сега. А именно, ние, които сме малко по-възрастни, да не кажа по-стари, нали? Ние малко по-възрастните, помниме този лозунг, който гласеше: семейството е основна градивна единица на обществото. Помниме го това, нали? Ти го помниш, сестро, нали? Помниш го, и аз го помня. Тогава комунистите казаха: семейството е основна градивна единица на обществото. Това беше много хубав лозунг и може би тези хора тогава без да искат стигнаха до едно откровение, което аз бих изрекал по друг начин, а именно християнското семейство е основна градивна единица на Божията църква. Християнското семейство е основната градивна единица на Божията църква. Какво означава това? Когато в църквата повечето семейства са изградени по Божият начин и стандарт, по начина, по който Бог казва ние да живеем като семейство, тогава всички ние ставаме едно голямо Божие семейство. И това семейство може да работи като един общ организъм, или с други думи казано, както обича да казва и Павел и Христос, ние ставаме едно тяло. Амин. Да кажем тяло. Да кажем ние сме тяло. Ние сме тяло. Алелуя. Какво стана обаче по времето на комунизма? Хората се упражняваха да живеят един семейен живот, като се вярваше, че когато членовете на семейството са сплотени, те ще работят като един организъм. Но това е нещо, което пропуснаха тогавашните управници да разгледате, кое е обаче основната градивна единица на семейството.
Всеки казваше, че в семейството е началото. Но никой не се замисли за този въпрос. Кое е основната градивна единица на семейството? Защото ако семейството не е цяло, а е събрано, например, на сила, то не може да бъде такава единица, градивна. Въпросът, който не си зададоха те тогава и искам да го задам аз сега е: кое е основната градивна единица на семейството? Кое е основната градивна единица на семейството? И може сега да се чудите, но отговорът е много лесен. Исус Христос е основната градивна единица. Исус Христос е основната градивна единица на семейството. Обаче това нещо е много сложно, повярвайте ми. Аз си мислих, че е много лесно. Жениш се и двамата ставате една плът. Обаче чуйте един разказ. Един човек отишъл на семейен психолог и изподелил на психолога, че с жена си има постоянни проблеми, изобщо не се разбират, и помолил човека за помощ. И психологът тогава го посъветвал и му казва да направи следното нещо. Казва: в продължение на 10 дни, всеки ден ти ще бягаш по 15 км и по този начин цялата ти енергия и гняв ще се изразходват и когато се прибереш у дома, ще има мир. И вижте, човека се прибра вкъщи, изминаха 10 дни и психологът звъннал на пациента си да чуе как вървят нещата, и пациентът радостен вдигнал телефона и отговорил, че всичко е наред, всичко върви добре. Психологът тогава попитал и за неговата жена. Как е тя? А мъжът казал: не знам, намирам се на 150 км от вкъщи. Да избягаме от проблемите си е най-лесното нещо. Нещо, което можем да го направим винаги. Най-трудното обаче е да останеш до човека и да работите заедно. И ако работите заедно и упорито, този проблем може да се реши. Не бягайте от проблемите си, защото ако бягате от проблемите си, това означава, че ние не можем да избягаме от самите тях. Не, ние не бягаме от тях. Напротив, те са с нас. Ние си мислиме, че бягаме от тях, но те са с нас. И ако един проблем не е решен, този проблем винаги си остава с нас. Има една процедура медицинска, когато човек се нарани или се пореже, има процедура по почистване на раната. Нали? И тая процедура никак не е приятна. Винаги е болезнено, винаги тече кръв, чувстваш болка, но пък ако вземеш да сложиш на раната само една лепенка, просто хей така, за да не се вижда раната, повярвайте ми, има опасно човек, например, да се загуби ръката, защото избягал от проблема. А именно да почисти проблема. Друго е да бръкнеш в раната, да почистиш, въпреки болката, нали? Да почистиш, да намажеш с каквото трябва, йод или реванол, там каквото е, не знам точно, и тогава да сложиш лепенката. Нали? Има болка. В началото има болка. Но вижте, ако няма болка, няма изцеление. И след като намажеш раната, идва изцелението. Има хора в България и тези хора са почти 15% от населението. Хора, които имат по 3 брака. Това са хора, които си мислят, че проблемът е в другия. Днес аз искам да кажа, че Христос е основната градивна единица на семейството. Тоест на майката, бащата и на децата. Апостол Павел в тези стихове говореше как жената да се отнася с мъжа и как мъжът да се отнася с жената, как децата трябва да почитат родителите си и как техните родители децата си. Това са взаимоотношенията.
Това е много... аз много се радвам, че тук има родители, има деца, има майки, има... Нали, от всяка една посока сме. Бащи, майки, нали, родители. Много е хубаво така, защото това ще подейства и всеки един от нас Бог ще го постави на това място, на което би трябвало да бъде. Амин? Защото понякога ние си мислим, че сме на правилното място. Хубаво обаче Бог да ни постави на правилното място. Защото след време разбираме, че не сме на правилното място, но тогава реформацията става много трудно. Мислиме си, че всичко е наред, всичко е добре. Виждате ли, аз служа на Бога? Какво от това, че някой път се карам с жена ми и зашлева в един шамар? Нищо, минава и продължаваме напред. Не. Много хора ми казват, че те са християнско семейство и при тях нещата са много добре, но наскоро, докато си четях така Библията, открих един стих, който съм го чел много пъти, но вижте, този път Бог даде на същия стих друго откровение. И може би този стих на много от вас е познат. Исус Христос проповядваше на хората и всички много го харесаха. Вървяха след Него. Той винаги имаше хора след Него. Отделен въпрос е, че едни идваха за Словото, нали, за да получат вечен живот, другите идваха за хляба и за рибата. Нали? Но чуйте какво казва Исус в Лука 6 глава. От 47 до 49 стих. Лука 6, от 47 до 49. Всеки, който идва при мен и слуша моите думи и ги изпълнява, ще ви покажа на кого прилича. Прилича на човек, който като строеше къща, направи дълбок изкоп и положи основата на скала. И когато стане наводнение, реката се устреми върху онази къща, но не можа да я поклати, защото бе здраво построена. А който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къща на земята, без основа, върху която се устреми ръката и на часа рухна. И срутването на онази къща беше голямо. Та едно семейство, за да може да каже, че е истинско, християнство, то трябва освен да слуша думите на Исус Христос, трябва и да ги изпълнява. Амин? Освен да слушаме думите, ние трябва да ги изпълняваме. Това не означава, че няма да можеш да построиш къща, ако не изпълняваш. И двете групи, виж, обърнете внимание, и двете групи, и които само слушаха, и другите, които които слушаха и изпълняваха, и двете групи построиха къща. Вижте, това семейство, което и слушаше, и изпълняваше Божиите думи, основа къщата си на Исус Христос. И когато дойдоха проблемите, и когато дойдоха изкушенията, повярвайте ми, те ще дойдат. Проблемите винаги идват, изкушенията винаги идват, защото ние живеем в един свят, за когото Исус Христос казва, че лежи в скута на лукавия. Така че няма начин да не дойдат проблеми и изкушения. Но когато дойдат тези проблеми и изкушения, върху хората, които са основали семейството си на твърда основа на Христос, тяхната къща остава цяла, остава здрава. Но вижте, тази къща, в която казват, че са християни, но не изпълнява това, което Христос е казал, когато дойдат проблемите, тя попада. Изглежда красива отвън. Има си всичко. Тебе се до грама. Ама вътре куха. Троен пакет. Има си най-хубавите плочки. Или с други думи, имат си кърпички. Стоят смирени. Не пеят песни, в които се използват електрически инструменти. Всичко е наред. Къщата е красива. Само едно не е наред. Няма основа. Няма фундамент, върху който тази къща да може да стои и да устои на всеки един проблем, който идва в живота. Напоследък, като се срещам с хора от църквата, чувам, че много от тях не искат да говорят за тези неща. Никога не споделят проблемите.
Те не споделят проблемите. Вижте, аз знам, че сега дори докато говоря това, то действа във вас. Защото вие имате проблеми, идвате на църква и не искате да ги споделите. И по-лошото е, че не само не ги споделяте, примерно с служителя, но по-лошото е, че такива хора не споделят дори и с Бога, че имат семейен проблем. Те казват, Бог знае проблема. Молете се, братя, Бог знае проблема. Но извинявайте, едно е да споделиш, пък друго е просто да кажеш, че Бог знае всичко. Бог иска да му се довериш и да споделяш с Него. Така ли е? Библията ни казва да възложим всяка грижа на Него, защото Той се грижи за нас. Нека кажем Той. Той се грижи за нас. Когато възлагаш нещо на някого, ти му даваш историята в детайли, нали така? Когато имаш някакъв проблем и отиваш при някой, който си сигурен, че може да разреши проблема ти, ти разказваш историята и проблема в детайли. Говори с него за проблема. По същия начин трябва да е нашето отношение към Бог. Ти трябва да застанеш срещу твоя Спасител. Трябва да застанеш срещу този, който е най-силният и той, за който се казва, че десницата му винаги готова в помощ да дойде. Амин? Амин. Трябва да застанеш срещу него и да му разкажеш в детайли какъв е проблема. Приятели, ние трябва да бягаме от проблемите си. Има хора, които си мислят, ще се оправят нещата. Няма как да се оправят нещата, ако не направим нещо по въпроса. Повярвайте ми, ако покривът ти пада, няма как да се оправи, ако не направиш нещо по въпроса. Ако колата ти нещо чука мотора, няма как да се оправи в само себе си, ако не смениш маслото. Амин? Или нещо друго, каквото трябва. Ние трябва да стоиме и да решим нашите проблеми. Не трябва да бягаме от проблемите си, иначе можем да свършим на 150 км от дома си. Да не кажа, че някои хора са побягали на хиляди километри от домовете си, от жените си. И проблема пак ще остава. И когато ти бягаш от проблема, то остава нерешен. Най-лесното е да избягаш от трудностите. Всеки един от нас в отделни моменти от живота си е бягал. Аз също съм бягал. И аз имам моменти, в които съм си мислил, че бягайки от проблема ще се оправи. Но повярвайте ми, не можеше. И тогава аз трябваше да се върна и да се оправят проблемите с Бог. Нека да видим обаче какъв е бракът според Библията. Нека помислим за това. Какъв е бракът? Как бих могъл да имам успешен брак? Много от хората си задават този въпрос. Хора, които още нямат брак, или хора, които вече са в такива взаимоотношения, като семейство, те си задават този въпрос. Когато дойдат проблемите, те си задават въпроса: как бих могъл да имам успешен брак? И тук искам обаче, преди да продължа нататък, искам да направя една оговорка, че ние няма да се занимаваме с брака въобще, а ще говорим за християнския брак. Амин? Не кажем християнския. Амин. Ще говорим за християнския брак. За брака такъв, какъвто Библията и Исус Христос го виждат и го описват. Сега ще определиме и ще отделиме малко време, за да видим какво Библията има да ни каже по отношение на семейството. Като първо важно нещо по отношение на този текст, трябва да кажем, че този текст, говоря за Ефесяни 5 глава, Ефесяни 5 глава трябва да се разбира като нещо цяло. Тук не можем да отделяме отделни стихове и да си ги адресираме към мъжа или към жената в семейството, или пък нещо още по-лошо, да ги използваме да се защитим или да защитим позицията, в която сме в момента. Позицията, която ни е изгодна, без да се съобразяваме дали е Божия позиция и така нататък. Защото макар и често да се описва да се описва брака като война, всъщност семейството е едно цяло. Амин? Бог казва, че мъжът и жената стават една плът. Ако ние не сме в нашето семейство, искате ли да ви опиша как изглежда тяло, което не е в едно? Така изглежда. Мислите ли, че е нормално да ходя така?
тяло, което не е в едно. Това е деформирано тяло, което по принцип в живота се получава, когато човек е получил инсулт. Нали? Когато се парализира едната страна на тялото, другата си остава. Но вижте, Бог не е видял тялото си по този начин. Бог не е видял християнското семейство да върви по този начин. Единият иска Христос, другият не. Трябва да... Ефесяни 5 трябва да бъде разгледана тази глава като едно цяло. Пасажът от Ефесяни 5 глава, който прочетохме в началото, е може би най-често споменаваният, най-често цитираният пасаж от хората, които се опитват да разберат Божият план за брака. Ако ние искаме да имаме добър брак, ако ние искаме да бъдем угодно семейство в Христос, ние трябва да имаме копнеж да потърсиме начина, или както аз казвам, формулата за доброто семейство. Амин? Ако нямаме копнеж и търсене, няма как да се получи. Вижте, този текст трябва обаче да се разглежда, т.е. не трябва да се разглежда извън контекста на цялата глава. Т.е. когато ние четеме този текст, който прочетох преди малко, Ефесяни 5 глава, от 21 стих до края, ние не можем да отделяме 21 стих надолу от останалите стихове, които са от 1 до 20. Амин? Нали? Разбирате? Главата трябва да се гледа, да се чете като едно цяло. По този начин ние ще разбереме какъв е контекста, какво е искал да каже апостола чрез Божия дух за семейството. Много хора се хващат на един стих, докато четат Библията. Хващат се на един стих и изкарват такива страшни заблуди. И лошото е, че не само те са заблудени, но те ги подават и на Божието тяло, на Божите деца. И оттам идват ереси, оттам идват изкривявания, оттам идват смачквания на Божието тяло. И повярвайте ми, този човек ще бъде наказан. Повярвайте, такъв човек ще бъде наказан. Няма да му се размине. Човек, който лъже Божиите деца, няма да му се размине. Така че внимавайте, братя. Всички вие, които говорите Словото, внимавайте какво проповядвате. Трябва да внимаваме да не изопачаваме Божието Слово. И връщам се отново на Ефесяни 5. Малко по-нагоре, от 21 стих нагоре, Павел говори за променения живот, за това, че ние хората, които наричаме себе си християни, трябва да живеем живота си в пълно посвещение. За да имаш добро семейство, ти трябва да бъдеш посветен в Христос. Трябва да допуснеш Бог да направлява и ръководи всичко в тебе. Амин? Ние трябва да допуснем Бог да ръководи и да направлява всичко в нас. И вижте, и ни съветва да оставим Божия дух да ни води. Апостола съветва да оставиме Божия дух да ни води. Не плътта, не страстите, не желанията, не похотта, но Божия дух да ни води. Амин. Съветва ни да ни води Божия дух. А това означава, че чрез Божия дух трябва, нека кажем трябва. Чрез Божия дух ние трябва да получиме нови очи, с които виждаме света около нас по нов начин. Получаваме нови уши, които са чувствителни за хората около нас. Получаваме нови сърца, които имат нова ценностна система. Амин? Имаш съпруга от Бога, дадена ти от Бога. Братко, не поглеждай друга. Един брат казва, не, ако може да се каже брат, аз се възхищавам на Божието творение. Възхищавай се на Божието творение, гледайки съпругата ти. Защото възхищавайки се така на чужди съпруги, директно си тръгнал към ада. Така че, нека да погледнем отново, аз много се отплесвам. Въобще пасажът в началото на главата говори за новия човек,
който е получил новата си същност, след като е срещнал Исус Христос, след като той е приел Исус Христос в живота си, той трябва да има нова същност. Този нов човек, който отхвърлил далата на тъмнината, амин, и е насочил поглед към далата на светлината. Ти си бил тъмнина, сега си светлина. Амин. Бил си тъмнина, вече не си тъмнина. Няма как да станеш светлина и след това се върнеш в тъмното, да ти изгори крушката и да се опиташ да светнеш. Човекът, който е получил новата си същност чрез Исус Христос, има нов плод в живота си. Амин? Амен. 9 стих казва, защото плодът на светлината се състои във всичко, което е добро, право и истинно. Амин? 10 стих казва, че този нов човек, вижте какво казва, опитва какво е благоугодно на Господа. Може ли да разгледаме 21 стих и надолу, без да четеш тези? Новият човек не участва в безплодните дела на тъмнината. 11 стих. Стих 17 казва, проумява каква е Господната воля. 18 стих казва, изпълва се с духа. Чувства ли се духа скоро? Слава на Господа. Май само ти си го чувствала скоро. Не. Изпълва се с духа. И вижте, след тази радикална промяна, след като Христос е променил човек, тогава в стих 21 се казва, и се подчинявайте един на друг в страх от Христос. Можеш ли ти да се подчиниш един на друг, съпругът на съпругата или съпругата на съпругът, ако преди това ти не си приел онези неща, които ти прочетох преди малко? Можеш ли да получиш страх от Господа, ако преди това не си получил останалите неща, които ви прочетох? Аз съм добре. Вярвайте ми. Усещам го. Тук е. Не знам за вас. Новият човек има нови взаимоотношения. Да кажем, новият човек. Новият човек Има нови взаимоотношения. нови взаимоотношения. Алелуя! Амен. Бягаш от света. Ти бягаш от света. Словото в Петър казва, че ние сме избягали от света. Амин! Най-важното за него, за новия човек, са взаимоотношенията му с Христос. Къде е Христос в живота ти? Въгъла ли е или в центъра? Риторичен въпрос. Отговаряй се сам на себе си. Човекът, който е нов, той пречупва всичко в живота си през призмата и през волята на Бога. Бих ли направил това, ако Бог не го прави? Ако той казва, че не е добре, о, Господи, прощай на всеки един от нас. Всички ние правиме нередни неща. След като Павел е направил едно такова важно изявление, той разглежда взаимоотношенията между мъжете и жените, между родители и деца, между господари и роби дори. Ние ще се спреме на взаимоотношенията между мъжа и жената в семейството. Но е важно да подчертаем, тук в този пасаж не става въпрос за взаимоотношенията между мъжа и жената въобще, а за взаимоотношенията между мъж и жена, които са оставили в основата на живота си кого? Исус Христос. Амин. Отговаряйте смело. Участвайте, брати и сестри. Участвайте. Това е важна предпоставка за един успешен брак. В основата на брака да бъде Бог. Ние, християните, не разчитаме само на своите усилия, нали? Ние, християните, не разчитаме на своите усилия, не разчитаме на нашите старания, не разчитаме на нашите лични качества, а на кого разчитаме? На Бог. Ние разчитаме на Бога. Бог е този, който ни дава силата да преодоляваме различията и трудностите помежду си. Нека да го кажем отново.
Повтаряйте след мене. Бог е този, който ни дава силата да преодоляваме различията и трудностите помежду си. И като го кажем, искам да ви кажа, че разбира се, това не означава, че не трябва да полагаме усилия. Ни трябва да полагаме усилия. Бог казва, който търси, намира. Който чука, на него му се отваря. Амин! Някои хора си мислят, че вече са намерили. Не. Цял живот трябва да търсиш. И няма да ти стигне времето. Търси. Бог ще даде. Още има Бог за тебе. Той казва, още нищо не сте поискали. Как, Господи, аз всичко искам от тебе. Кола, къща, пари. Не искаш правилните неща, синко. Дъщеро моя, не искаш правилните неща. Поискай мир шалом от мене, да ти дам мир шалом. Поискай радост, чрез която си силен. Знаете ли какво е шалом? Мир. Перфектният мир. Не липсата на война. Перфектният мир. Няма страх, няма притеснения, чувстваш се щастлив, познаваш Христос, знаеш къде ще идеш, знаеш децата ти къде ще бъдат. Представете ли си го този релакс? А ние искам Мерцедес. Той и Мерцедес дава. Повярвайте, всичко дава Господ. Но трябва да имаме ценностна система, трябва да имаме приоритети в живота ни. Бог трябва да бъде в основата на взаимоотношенията ни с всичките хора, но най-вече с семейството. Ако сте положили тази основа, за която се казва в 1 Коринтияни 3:11, там се казва, защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. Когато мислите, че не сте на тази основа, бързо бягайте оттам. Разбрахте ли ме? Ако не усещате, че основата е Исус Христос, бягайте бързо! Бягай лота за живота си! Ще оплаша децата тук. Нали няма дете до нас? Тук ли е детето? Малко. Не, те са. Когато вие сте основани на тая основа Христос, вие можете да сте спокойни за бъдещето си, да сте спокойни за бъдещето на вашето семейство, да си спокойни за бъдещето на Сара. Амин! Но нека да видим всъщност истината за взаимоотношенията ни. Защото тук ние сега говорим хубави неща и Словото е хубаво, харесва ни, Бог ни говори и на нас ни е приятно, обаче вижте, нека да видим тогава откъде идват проблемите в семейството. Нека да видим защо всичко понякога е толкова сложно. Защо понякога ние се караме? Защо не нагрубяваме един друг в семейството? И знаете ли света как се оправдава? Къща без комин и пушек не може. Не, може, повярвайте ми, може. Аз с жена ми никога не се карам, така че да се нараняваме, никога не сме се псували и нагрубявали, никога не сме се наричали с лоши думи. Ако искате, елате във видео и попитайте за нас. Ние сме любимата двойка. Ние се обичаме. Жена ми ме обича, аз се обичам. Ние сме примера за хората, които са любовна двойка. Ние вървиме ръка за ръка, навсякъде където отиваме. Хората, когато ни виждат ударени, си мислят, че се е случило нещо с другия. Че е волен и го подкрепя, нали? Къде идват проблемите в семейството, да? Защо понякога нещата са объркани? Библията ни разказва, че в началото, след като Бог е сътворил човека, не е имало проблем в техните взаимоотношения. Сутрин са се събуждали най-вероятно, мирише на прясно сварено кафе, току-що свляно, току-що изтискан портокалов сок, климата е перфектен. Всичко е било наред. Техните взаимоотношения бяха чудесни. Освен всичко, в хладината на деня, всеки ден, Бог идва да разговаря с тях. Алелуя! И си казва, всичко е хубаво. Всичко е наред. Не. В първите глави на Библията ние изобщо не четеме да е имало някакви спорове или караници
между Адам и Ева. Обаче кога идва проблема? Проблемите идват след грехопадението. Веднага след това започват взаимните обвинения и проблеми. Не бях аз, тя беше! Или не бях аз, той беше! Тези спорове са живи до ден днешен. Заради тебе. Тези, които са семейни, разбират добре какво имам предвид. След това грехопадението, взаимоотношенията в семейството са нарушени, разрушени и това често никак не е смешно. Нищо, че преди малко така се смеем. Но вижте, това е описано с следните думи в Битие 3, 16-17 стих. На жената каза, вижте последствията. На жената каза, на мъжа ти ще бъде подчинено всяко твое желание и той ще те владее. А на човека каза, понеже си послушал гласа на жена си, то проклета да бъде земята заради тебе. С кръв ще се прехранваш от нея през всичките дни на живота си. Тръни и будили ще ти ражда и ти ще ядеш от плоската трева. Мъки, страдания, болка и нито една дума за любов. Чрез Исус Христос това обаче се промени. Амин? Алелуя. Той ни показа един по-различен модел на семейството, в което мъжът трябва да бъде мъж, а жената жена. Нека да видим Апостол говори за подчинение. Нека да видим това подчинение. Първата препоръка е отправена към жените. Там се казва, жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, като само Той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват за всичко на своите мъже. Това не го мислех. Сега ми хрумва. Сега ми го казва Бог. Чуйте. Както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват за всичко на своите мъже. Амин. Ако виждате дадена църква, че няма растеж и няма подчиняване в Христос, сещате ли се откъде идва проблем? От семейството. Самите те не се подчиняват един на друг. Не се съобразяват един на друг. Или пък Като са водачът. Обоснови се е само по-прости. Представете си сега, ставам сутрин. Това е еталона за религиозния водач. Ставам сутрин, бръсвам се чудесно, даже 3 контри бия, за да изглеждам добре. Обличам костюма, слагам вратовръзката. И се обръщам към любимата си. И казвам, айде колко пъти ти карам да не закъсняваме! И той ще те пребием, бе! Ела тук! Качвам се в колата си и тръгвам на църква. И по пътя някой ми препречва пътя и аз почвам да се карам с отсрещния водач. И понеже не мога да направя нищо на водач, обръщам се и шляпам дъщеря ми. Пристигам в църквата, пристегам вратовръзката и започвам да проповядвам. Търсите ли здравата църква в това? Виждате ли здравата църква в това? Отговаряте с много. Не, и аз не виждам. Но това е еталона за религиозното движение в църквата. Жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Като само Той е спасител на тялото, но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват до всичко на своите мъже. Често ние мъжете предпочитаме да четеме само първите няколко думи. Жени, подчинявайте се на мъжете си. Първо тук не говориме, искам да уточня, първо тук, ние не говорим за мъжете и жените по принцип,
а за тези, които са в брачни взаимоотношения. Амин. Говори се за своите мъже. Чувате ли? Своите мъже. Второ, тук не се говори за едно сляпо подчинение. С това искам да разбия илюзиите на всички онези, които си мислят, че като се оженят, ще получат добро и сигурно място на канапето и са дистанционно. Например, една слава. Може ли ракия? Такива хора не се нуждаят от съпруга, от прислужника. За да разберем по-добре брака, трябва да се обърнем по-специално внимание на фразата "подчинявате се един на друг". И докато седях и мислех по това и подготвях това, което ще ви говоря, при брат Илия, сестрата чу как аз търсех на гръцки тая дума, от старогръцки и от новогръцки, за думата за подчинение. Думата преведена за да се подчинявате идва от старогръцки, която звучи последния начин. Сигурно не го чувате. Чуйте как звучи това. Ето го сега на новогръцки. Как? Ипотесоме ми. Чуйте сега. Думата за подчиняване идва от старогръцки ипотатесосце и от съвременния гръцки ипотесомени и означава да се поставиш отдолу. Подчинявайте се един на друг. Амин. Да се поставяш отдолу. Също така в буквален превод означава и думичката стъпала. Ипотесомени. В превод означава също така и стъпала. Тоест да стоим в иерархия. Един е на по-ниско стъпало, друг е на по-високо стъпало. Амин. Да стоим в иерархия в семейството. Ти се поставяш, вижте, ипотесомени. Поставяш се съзнателно отдолу. Никой не те принуждава или пък изисква това от теб. Това има голямо значение. Ти го правиш доброволно. Ти се поставяш сам отдолу. Проклятието от Битие, което споменахме малко по-рано, говори за подчинение, наложено отвън. Тук говорим обаче за подчинение по собствено желание. Нека кажем собствено желание. Но нека мъжете да не бързите, брати, да се радвате веднага, защото това не е всичко. Павел ни казва, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, като Той е спасител на тялото. С други думи, ако искаме да видим и да разберем какво всъщност означава това, че съпругът е глава на жената, какво означава жената да се подчинява на мъжа, трябва да разберем преди това какво означава Христос да е глава на църквата. Амин. Христос е глава поради факта, че обича всички нас. И църквата толкова много обикнал Той, че е пожертвал своя собствен физически живот за нас. Тази жертва напомня за голямата му любов към нас. Амин. Исус Христос става глава на църквата чрез голямата си жертвена любов. Той е станал глава на църквата чрез голямата си жертвена любов. Тази любов е доказана с факта, че Христос е предал себе си за църквата. Не някой друг. Предал себе си за църквата. Ако Христос е над вас и над мен, ако Христос е над църквата, то не е защото се е поставил над нас, а защото ние сме се поставили под Него. Амин? Ще го повторя пак. Ако Христос е над вас,
ако Христос е над мен, ако Христос е над църквата, то не е защото се е поставил Христос над нас, а защото ние сме се поставили доброволно под Него. Поставяйки се. Целият живот на Христос, който е нашата глава, животът му не е да ни командва и да ни използва както си желае, а да дойде и да ни служи. Амин. Да прояви голямата си любов и да покаже любовта си колко голяма, изстрадайки всичко това на Голгота, за да ни спаси. Исус стана глава на църквата, като страда и умря за нас. Братя, как мислите, че ще станете глави на жените си? Такава глава трябва да е мъжът. Забрави дистанционното, братко. Понякога и тя иска да гледа друго. Съпругата е глава на съпругата, както е Христос глава на църквата. Затова тези мъже, които напомнят на жените си, че виждате ли, те са тези, които командват, и тези мъже, които си мислят, че могат да използват съпругите си като безплатни домашни прислужници, те не са разбрали онова, което Библията казва, и те не са познали модела за брак, който апостол Павел описва в Библията. Такъв човек не може да се нарича християнин и такъв човек пък изобщо не може да се нарича водител на църквата на Бога. Вижте, според етикета и правилата на Божието царство, водачите са слуги. Според Божието царство, не според света, а според Божието царство, водачите са слуги. Лука 22, от 24 стих ще чета, стана още и препирня помежду им, т.е. между учениците. Кой от тях се счита за по-голям? А той им рече, царете на народите господарствуват на тях и тия, които ги владеят, се наричат благодетели. Но вие не дейте така, а по-големият между вас нека стане като по-младият и който началствува, като онзи, който слугува. 27 стих казва, защото кой е по-голям? Този, който седи на трапезата ли, или онзи, който слугува? Не е ли този, който седи на трапезата? Пита Христос. И учениците най-вероятно така срещу него. Да. И вижте Исус какво казва. Но аз съм сред вас като онзи, който слугува. Същото е и с думата глава. Нали? Казва се, мъжът е глава на жената. Думата глава, навсякъде другаде глава означава главен. Нали? Глава, главен. Означава началник, директор, господар. Некои така се наричат. Началник, директор, господар. Капло на италиански. Капло, да. В България някои пастори си викат началник. Началник, как си? Но вижте, в Божието царство главата е този, който се поставя под другите. В Божието царство главата е този, който обича, който служи, който изгражда, който жертва, който е готов да умре за другите. Амин. Матея 20, 27 28 стих казва: и който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде господар. Така ли пише? Да. Стих, брат? Матея 20-27. И който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга. Също както и човешкият син не дойде за да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. И Христос казва, бъдете като мене. Амин. Халелуя. Христос казва, бъдете като мене. И ние, лидерите, идваме и казваме, че ти така, ти така. Стави, не дай седиш ти. Стани, седни. Това не е Христос, нали? Началник. Началник. Исус Христос дойде на тази земя да служи на хората и това е модел за мъжа в семейството. Амин! Братя, модела за мъжа... не се радвай!
Моделът за мъжа в семейството е модела, който Христос показва. Той дойде за да служи на хората. Ако съпругът е такава глава в семейството, ако има толкова голяма любов, като любовта на Христос, ако има такова отношение към съпругата си, както Христос има отношение към църквата, той ще бъде на мястото си. Тогава съпругът е на мястото си. Братя, готови ли сте да умрете за жените си? Ако сте готови, на правилното място сте. Май не казвате много амин, а? Никой нищо не казва, брат. Добре, нека да видим. Говори се за любовта. Това е любимата ми част. Говори се за любовта в семейството. За любовта. Ако се обичате, сега ще ви е интересно. Ако не, няма да ви е интересно. Втората препоръка е отправена към мъжете. Мъже, обичайте жените си. Както и Христос възлюби църквата. Предай себе си за нея, за да освети, след като е очистил с водно умиване чрез Словото, за да представи на себе си църква славна, безпетно или бръчка, или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни мъжете, да обичат жените си, както своите тела. Който обича жена си, себе си обича. Аз затова много обичам жена. Мъжете са задължени да обичат. Чуйте ме. И то не как да е, а както Христос възлюби църквата. Не просто да я обичаш, а да я възлюбиш, братко мой. Да възлюбиш съпругата си. Тук летвата е поставена много високо, повярвайте ми. Да възлюбиш означава да обичаш съпругата си с любовта агапе. Любовта, която е безусловна. Любовта, която не чака да има ответ срещу тая любов, която дава. Правиш нещо безусловно. Даваш нещо, не защото очакваш да получиш. Даваш го от любов. Сърце и душа. Даваш го от любов. Какво получи Христос, като даде живота си? Нищо. Нищо. От всичко това получихме ние. Амин. Да възлюбиш съпругата си. Както Христос възлюби църквата. Братя, възлюбете съпругите си. Не ги обичайте. Амин. Възлюбете си съпругите. Прегръщайте ги силно. Целувайте ги страстно. Не се притесняйте от това, което ви говоря. Това е нещото, което Бог иска да изпитва с църквата. Разбирате ли ме вие? Разбирате ли какво ви говоря? Бог иска да прегърне църквата. Бог чука на вратата постоянно. Иска да влезе вътре в църквата. Да изсипа помазанието си върху тази църква. Ето това иска, братя, от нас. Бог. Да обичаме жените си искрено. Амин. Жени също трябва да правите. Не си мисля, че само мъжете трябва да правят. Защото трябва да има ответ. Нали? Трябва да е двупосочно. Ако ние мъжете поне в малка степен съзнаваме колко е голяма Божията любов към нас, тук ще разберем колко е голяма и нашата отговорност. Ако знаем колко много ни обича Бог, ние ще осъзнаем каква голяма отговорност има върху нас. Тази любов трябва да е толкова голяма, че да сме готови да дадем живота си за жената, която Господ ни е поверил. Обърнете какво казвам. Обърнете внимание. Господ ни е поверил. Не дал. Не дал. Поверил. Тя не е твоя. Тя е на Христос. Разбираш ли? В момента тя само ти е поверена. Тя е временно твоя съпруга. В Божието царство всички имаме еднакви права. Всички сме сънаследници на Христос. Почитай жената, която Бог ти е поверил. Толкова ли е голяма нашата любов? Често не. Често не, нали? Ай си признаем. Често не. Пожелаваме така други неща, но Бог да ни прости. Ние сме нови личности, амин? Ново създание. Създание. Тоест нещо, което е сътворено. Амин. Старото отмина, всичко стана ново. Ние сме ново създание. Сътворени сме на ново. Приемайки Христос, братя и сестри, приемайки Христос, ние сме нови създания.
пожелавам на всички тук вашият брак да е такъв. Амен. Амин. Но дори и да не е. Това е един идеал, към който трябва да не преставаме да се стремим. Амин? Апостолът използва 5 глагола, за да покаже последователните стъпки в Христовото посвещение към Неговата невяста църквата. Чуйте, Той я възлюби. Предаде себе си. Той я освети, като я очисти, за да я представи на себе си. Възвишената и красива, истинска, жертвоготовна любов. Това е любовта, която Христос, тя няма цел да постави Христос в добра светлина, а Неговата невеста. Нали? Всичките тия действия, които ви изброих, 5 действия, те са за да поставят в добра светлина кого? Църквата. Той я възлюби, предаде себе си. За кого? За нея. Вижте, всичко е за нея. Всичко е за църквата. Разбирате ли? Той я възлюби, предаде себе си за нея, за да я освети. Кого? Пак нея. За да я очисти. Кого? Пак нея. За да я представи. Той я представя. Алелуя! Любов, която като че ли никой не може да постигне. Затова апостолът казва съвсем практически. Така са длъжни мъжете да обичат жените си като своите тела. Обичате ли телата си? Сигурно. Тъй като голяма част от времето се прекарваме именно грижейки за телата си. Хапваме си, къпаме се, бръснеме се, нали, брате? Сестри, вие също поддържате коса, купувате кремове. Защо? Поддържате телата си, нали? И Словото казва, така сте длъжни мъжете да обичат жените си като своите тела. Този съвет изглежда съвсем практично и земно насочен. Амин? Но има нещо друго в тези думи, които съветват съпруга. Да храни жена си и да се грижи за нея. И като казвам да храни жена си, нямам в предвид луканки, пържоли и чуфтета. И защо не? И това, но нали сме основа Христос? Амин? Божието царство не е ядене и пиене. Храната е допълнително нещо. Но аз говоря, вижте, и това е. Ти си права. И това е. Мъжът е длъжен да се грижи за съпругата си. И да я храни. Но вижте, има една друга храна. Как храниш духовно съпругата си, брат? Отговаряй се сам. Вижте, да храни жена си и да се грижи за нея, както за собственото си тяло. Те са нещо повече от едно полезно такова напътствие и съществувание за всекидневното си поведение. Тези думи ни напомнят, обърнете внимание, тези думи ни напомнят, че мъжът и неговата жена всъщност са станали какво? Една плът. Ако обичаш жена си, себе си обичаш. Защо? Защото сте една плът. Само Божията математика е малко по-различна от светската математика. 1 плюс 1 е равно на 1. Семейството е един организъм. Амин? Семейството е една плът. Плът, която е съчетана от Бога за Божия слава. И това е нещо, което трябва да запомните. От тук нататък вие вече не сте отделни. Знаете ли до сега? Ако не, казвам ви, вие вече не сте отделни. Ако нараниш жена си, себе си нараняваш. Сестро, ако обидиш мъжа си и го подцениш, правиш го към себе си, вие всъщност ще запазите вашата индивидуалност. Не ме разбирате погрешно, че като сте едно тяло, мъжът трябва да се държи като жена или жената като мъж. Вие трябва да запазите своите индивидуалности, вашите качества, вашите дарби, но чрез Божия дух ще ставате все повече и повече всеки ден едно тяло. Амин? Амин. Но как? Чрез Божия дух. Не като мъжът гледа наляво, жената гледа надясно. Не искам да кажа къде гледа.
Именно затова тази любов, която апостолът описва тук, не е към нещо външно, а към собствената плът. Да обичаш жена си или жената да обича мъжа си, нали? Като собствената си плът. Защото в брака двамата стават една плът. Ако изпълняваме това, ще имаме взаимоотношения, които отразяват Бога. Ще имаме богоподобни взаимоотношения. Защото вижте какво казва Библията. Защото ще остави човек баща си и майка си и ще се превърши към жена си. И двамата ще станат една плът. Бог възстанови първоначалният образ на семейството. Нека да кажем, Бог възстанови. Бог възстанови. Вижте ли, Той възстанови първоначалният образ на семейството. Това е описанието на брачните взаимоотношения, които откриваме в Битие преди грехопадението. Апостол Павел ни казва, че чрез Исус Христос семейството може да стане такова, каквото бяха Адам и Ева в началото. Това е възможно само ако поставите Бог в основата на вашите взаимоотношения и оставите Неговия дух да ви води. Не твоя човешкия, не на друг човешки, не на някой, който е, виждате ли, най-големият лидер. Чуйте ме, ако аз казвам нещо неправилно, не подкрепено от Библията, имате право да ме спрете. Така правете с всички. Амин. Амин. Бог ви е събрал. Нека кажем, Бог ни е събрал. Бог не е събрал. Като казвам това означава, че вие сега, брати и сестри, които сте семейство, това го признавате един на друг. Така че ще е добре да погледнете съпругите си, брати, да кажете, Бог ни е събрал. Аз ще видя моята в духа. Бог ни е събрал. Това е голяма привилегия. Разбира се, всичко това може да се случи не чрез нашите усилия, но чрез Божията помощ. Затова сме тук и днес. Амин! Не само за да споделим радостта от това, че сме заедно, а и да се помолиме всички заедно да бъдем в Божието благословение, да бъдем в закрила от Бога, под Неговата закрила, Бог да бъде над семействата ни и Бог да ни положи в Божиите ръце. Аз вярвам, че Бог ще благослови семействата ни. Амин. Амин. И Той ще ги благослови според своята мярка. Повече отколкото всичките ние по принцип очакваме, защото Божията милост към нас е по-голяма, отколкото сме си представили, че може да бъде. Бъдете семейства, в което Божията любов е видна. Семейство, в което вие се обичате както Христос възлюби църквата и както църквата обича Христос. Заложете на Бога, а не на земната любов. И тогава ще имате успех. Апостол Павел ни съветва и приключвам. В Колосяни 3:14 той казва: а над всичко това се облечете в любовта, която свързва всичко в съвършенство. Нека Божията любов свързва всичко в съвършенство. Защото само чрез Божията любов нещата при вас могат да се получат наистина. Нека Бог да ви благослови във всяко едно отношение. Нека вашите семейства да бъдат за Негова слава. Амин.